защото просто като го видях тия малки съдурни как се мъчат, но това е истината. От малки трябва да започват и да имат желание да играят и да има много повече такива турнири. Много, много, много повече. И въпреки, че имаме вече така зали, имаме всичко направено, не са толкова популярни и няма много. Аз, например, ако не ме бяха поканили, не знаех официално, че има такъв турнир, за което много се радвам, че дойдох. На този етап никой няма право да търси резултата. Това е съвсем нормално. Трябва да ги изградиш първо като характери, като футболисти, като мъже, като деца, така с голямо разбиране на футбола и тогава може да се търси резултат. Аз даже дори при нас сега в момента до 17-18 не търсим резултати. Просто ако може да се изградат, да направят всичко възможно да влезат в мъжки отбор. Това е истината. А тези деца как да искаш резултати от тях? Те първа има да учат А-бето във футбола. Шампион. Много се радвам, но това не е търсене, това е направено с много труд. Имах възможност да гледам последния матч на ЦСКА с Монтана на базата в Панчарево. Сериозни неща се случват горе на базата на ЦСКА. Малко повече да ни разкажете. Това ще бъде една школа, академия, която ще бъде всичко вътре, от понеделник до петък, примерно, или събота, когато имат матч. Всички деца няма, София няма провинция, всички, които са в ЦСКА, ще бъдат там. От сутрин до вечер ще учат там, ще се хранят, ще тренират, ще почиват и ще спят вечерно време и това е. Кога ще успее ЦСКА да спре хегемонията на Лудогорец? Тежка година, не мога да кажа, защото все пак най-тежката година е така откровено казано, но не мога да кажа, че хегемония има вече. Последно второ место мислиме да приключим вече тази година това първенство с последно второ место оттам нататък. Успеете ли да го задържите това второ место? Естествено, това го коментирам от много отдавна и съм го обещал. Така че второ место казах последно. От другия сезон вече другото първенство ще бъдат много по-различни нещата. Предстои матч с Лудогорец, ще успеете ли да ги победите? Какво мислите? Значи ние отиваме необременени от нищо, така че когато играеш само за ЦСКА, съм мисъл да не се притесняваш за нищо. Мисля, че мога да направим нещо и Лудогорец не е чак толкова силен в момента, така че може да ги победим спокойно. Може да им развалите празника. Дай Господи! След като се сформираха два отбора под името ЦСКА, доста от феновете се разделиха. Ще може ли да се обедини отново червената общност? Значи не мога да кажа, че са разделили феновете. То се вижда колко ходят на ЦСКА 48 и колко ходят на ЦСКА. Нашето ЦСКА, истинското. Така че това мога да го кажа. Всичко си дойде на местото. Мисля, че много малко им остава да помислят, че са направили грешка. А каква селекция очаква ЦСКА? Селекцията е период все още. Добре върват нещата. Смятам, че 2-3 попълнения класни. Да приключим с всичко и да започнем едно от първенства подготовката, да участваме в европейските турнири, Лига Европа и да чакаме успехи от ЦСКА. А към какви футболисти сте се насочили? Към българи или към чужди? Значи не мога да кажа точно какви, защото може би ще обида някой. Но класни футболисти, това е истина. Предпочитаме класни футболисти.